Здравейте хора, днес ще гледаме Не си повярвайте каналът на Джордж. Ето той ми излиза. George, open the door! I'm your mother! Please, говори ми! Той не иска да ми говори повече! Джордж, съжалявам. Добре, ще ти дам кредитната ми карта, ще ти купим каквото поискаш. Всичко само ми говори, съжалявам, прости ми, моля те! Идвай да ядеш. Направих пилешка супа. Хубаво. Ме изпечи 2 филийки хляб. Хубаво. Джордж, open the... Това е първия. И сега давай. Понякога си мисля, че съм...